Европейския парламент обсъжда защитата на лични данни и запазването на личния живот на потребителите след скандала с Фейсбук и Кембридж Аналитика. Председателят Антонио Таяни е поканил изпълнителния директор на Фейсбук Марк Зукърбърг да говори пред евродепутатите за разкритията за злоупотреби с лични данни на потребители на социалната платформа. Близо 2 милиона и 700 хиляди потребители в Европейския съюз са били засегнати от скандала. Преди седмица Зукърбърг бе изслушан пред две комисии на Американския конгрес, като от заседанията стана ясно, че дори негови лични данни са били използвани от консултантската компания Кембридж Аналитика. Той призна за сериозни грешки при защитата на личните данни и обеща ефективни действия, такива злоупотреби да не се допускат в бъдеще. 87 милиона потребители на Фейсбук са станали жертва на манипулациите на Кембридж Аналитика. В средата на май в Европа ще влезе в нов регламент за защита на личните данни той трябва по ефективно да предпази неприкосновеността на личното пространство на потребителите